Водеща фирма за електрически транспорт ще инвестира в завод край Пловдив. Central Automotive Group е китайска компания, която със своите партньори от Люксембург и България стъпва на пазара в Югоизточна Европа. В следващите 3 години планира да инвестира около 10 милиона евро в завод за сглобяване на мини електрокамиони, който ще е в икономическа зона Тракия. We like to see this become a production center. Бихме искали този завод да се превърне в център за Централна Европа. Не само за сглобяване, но и за производство на отделните части, както и за поддръжка. Това е целта ни. Около 100 души ще бъдат първоначално наети в новия завод, допълва Питер Ланг. Доброто образование на работниците е една от основните причини компанията да направи инвестицията си в България. Цената за сглобяването и пласирането на пазара на самите електромобили също е доста привлекателна за инвеститорите. Ето така изглеждат камиончетата, които ще бъдат сглобявани в новия завод край Пловдив. Този модел се нарича Метро. Той всъщност представлява мултифункционална платформа, защото освен за превоз на стоки до 500 кг, той може да бъде оборудван и с хладилен отсек за превоз на замразени храни. Вече е направено проучване сред няколко български спедиторски фирми, които са проявили интерес към придобиването на такъв тип транспорт. Няма да е необходимо камиончетата да бъдат купувани, казва Жилбер Жост, председател на Севики Мобилити, партньор на китайската компания-производител. Самото превозно средство не е важно. Важна е технологията, която се крие зад него. Приложенията, мобилната комуникация, цялостната поддръжка на камиона. В Европа всъщност ние не продаваме камиони, продаваме решения. Именно технологията и поддръжката на камионите са основната част от услугите, които компанията предлага. Идеята е нова за българския пазар, което кара българския партньор на Сентро, инженер Пламен Панчев, да е убеден, че тя ще е успешна. Това е едно огромно улеснение за клиента, тъй като той не трябва да направи тази инвестиция първоначална, а може да ползва директно услугата, но на никой няма да бъде отказано, ако той иска да ги закупи. Това ще е едва втората устойчива инвестиция от Китай у нас, посочва Катя Стайкова от Българо-китайската асоциация за бизнес развитие. Единствената реална инвестиция, която работи във времето от 2014 година в Пловдивска област, а тя е за цяла България, това е на китайската аграрна фирма Тянджин. Те купиха земя в Първомайско, където отглеждат зърнени култури и изнасят за Китай. Най-големият проблем не само за китайските инвеститори, но и за туристите. У нас се оказва административен. Китайският турист или дори китайският бизнес, когато идва в България, той взима по-лесно виза шенгенска, отколкото българска. Central Automotive Group явно са преодолели тази пречка и обещават до 6 месеца първите електрически камиончета, сглобени в България, да бъдат пуснати в движение.